Добър ден, завърши заседанието на изпълнителното бюро. Добре дошли на нашата пресконференция. В началото председателя на Националния съвет на БСП Михаил Миков ще ви информира за взетите решения и позиции. Заповядайте, господин Миков. Имахме доста напрегнат дневен ред. Разбира се, обсъдихме актуалната политическа обстановка. Обсъдихме една сериозна позиция, която от няколко заседания обсъждаме, за характера и равносметката на българския преход. Направихме разпределение на отговорностите на членовете на изпълнителното бюро. Бяха приети актуализирани правила за работата на изпълнителното бюро и утвърдихме работните групи след заседанието в петък за провеждане на предсрочни извънредни цикли, отчети и избори в общините, които в петък ви съобщих. По отношение на характера и равносметката на българския преход, господин Янаки Стоилов ще ви запознае след малко, но аз искам да кажа няколко думи, че последните две десетилетия са белязани и безпрецедентно доминирани от неолиберални политически и икономически модели. В България резултатите са не само видими, те са осезаеми за по-голямата част от българските граждани. Можем категорично да кажем, че социалната държава не беше реализирана във вида, в който беше заложена в конституционния модел. През годините, в които Българската социалистическа партия участваше в управлението, се търсиха начини за смекчаване на тези последици за мнозинството от българските граждани, но като цяло отношението им към резултатите може днес да се види в социологическите изследвания. Приехме също така окончателен вариант след обсъждане в Националния съвет на позиция по отношение споразумението за трансатлантическо търговско и инвестиционно партньорство между Европейския съюз и САЩ, или по-известно като ТТИП. За тези, които използват абревиатурите. Констатациите са, че това проекта за споразумение се базира изцяло на неолиберална парадигма за универсалността на свободния пазар и неглижира социалните аспекти, които са в основата на европейския проект. Ние се обявяваме категорично против предмет на преговори да бъдат въпроси, касаещи прилагане на технологиите за проучване и добив на шистов газ, понижаване на съществуващите санитарни и фитосанитарни мерки и стандарти, включително за генетично модифицираните организми, както и по въпросите, свързани с защитата на личните данни. Един въпрос, който от десетки години е предмет на договаряния, а понякога и на скандали между Европейския съюз и Съединените американски щати. В този вид проектът за споразумение е неприемлив и ние призоваваме правителството и българските държавни институции да не го подкрепят в този му вид. Да се изиска пълна информация от Европейската комисия за хода на преговорите и, разбира се, ефикасно да се отстояват интересите на българските граждани. От своя страна, Българската социалистическа партия ще ангажира експерти за внимателно наблюдение на развитието на проекта за споразумение, за да можем на всеки един етап да даваме информация на обществото и да заявяваме ясна позиция в интерес на българските граждани. Това исках да ви споделя до тук. Вече ако има въпроси, разбира се, вие ще ги зададете. Аз сега предлагам, Женет, давай ти дума. Господин Янаки Стоилов да развие темата за оценката на прехода. Заповядайте. Благодаря.
Падането на Берлинската стена отприщи дълбоки промени във всички сфери на обществения живот и на международните отношения. Много от вас са свидетели на българския преход. Той е част от тази дълбока промяна в цяла Източна Европа, но можем да констатираме, че българският преход имаше специфики, за съжаление, част от тях са с още по-тежки последици за страната. Защото България е, може би, единствената страна или от малкото, които допуснаха в периода на трансформацията не само да бъдат разграждани социални структури, но дори да се унищожава част от създаденото материално богатство. Най-очевидните примери са с ликвидацията на българското земеделие, в резултат на което 3-4 пъти намалява производството на редица продукти, които България изнасяше, а сега тя се превърна във вносител на по-голямата част от земеделската продукция. Голямото раздробяване на земята, последвано от свръхоедряването и на места, което допълнително задълбочава неравенството между земеделските производители и ускорява обезлюдяването на селата. В индустрията приватизацията, голямата приватизация, беше извършена сред рухването на банковата система, което даде възможност в голяма степен тя да бъде извършена чрез чужди капитали, някои от тях с неизяснен произход, да се загуби управляемостта на българската икономика и с отделни изключения да доведе до деиндустриализация на страната. 10 години след промените, брутният вътрешен продукт на страната по различни изчисления е с 2 до 3 пъти по-малък от този, който България произвежда в края на 80-те години. В социалната област ситуацията също е нерадостна. От 26-то място по данни на ООН за индекса на човешкото развитие, България се срина двойно в тази класация. В момента тя е на 57-ма позиция. Всичко това показва, че ако на старта на промените България по всички измерими показатели на икономическото, социалното, демографското развитие, образование, здравеопазване и прочее, се намира непосредствено след най-развитите страни в света, в резултат на прехода тя вече е непосредствено преди развиващите се държави. Това е действителността. Разбира се, ние трябва да отбележим, че през годините на прехода хората получиха възможности за свободна изява, като свобода на словото, на митингите, възможности за различни икономически дейности, за пътуване и така нататък. Но даже и част от тези свободи са проблематични, защото в редица случаи свободата на словото зависи от това какво е нейното финансово и икономическо изражение, ако тя не е за лично ползване, а трябва да бъде обществено достояние. Защото дори демокрацията, която се описва като най-голямото достижение на прехода, вече е поставена на изпитание, защото българската демокрация, освен изборна, в своя част е напазарувана. И това са язвите на прехода, които ние трябва не само да видим, но и честно да назовем и да преодолеем. Това е и причината, че днес в различните анкети, напоследък излязаха няколко проучвания, сочат, че българските граждани, независимо от поколения, от социален, до някъде от социален статус и от професия, оценяват този период като неуспешен в сравнение с предишния, в който те виждат и положителни, и отрицателни страни и резюмират, че положителните страни са повече от грешките, дефектите. В случая ние няма нужда да се задълбочаваме толкова по причините за рухването на социализма. Това вече е факт и не става дума да реконструираме старото общество. Но това, което е било възможно по времето на държавния социализъм, е сигнал, че е възможно друго развитие. При едно изследване, което е представително за света, направено в навечерието на 20-та годишнина от началото на политическите промени, се оказва, че дилемата социализъм, съответно някакъв тип егалитарно общество или капитализъм, не е решена. Само 23% от анкетираните
са на мнение, че това е изцяло сбъркана система, а 11% се отнасят безкритично към нея. Последните развития в света и изследванията на водещи западни изследователи показва, че това, което става в България, се вписва в контекста на развихрилия се неолиберализъм, който дори унищожава част от устоите на възприеманата свобода, възможностите за икономическо развитие, особено на по-малките държави с не до там големи възможности, и се извършва присвояване на собственост в големи мащаби. Тук трябва да се изтъкне и ролята на финансово-спекулативния капитал. Затова трябва да гледаме на българския преход като частен и по-тежък случай от натрупващите се световни проблеми. И най-голямото, което се отрази върху българското общество, е това, че хората възприемат в преобладаващата си част прехода като неуспешен и дори като провал, защото той не отговори на двете си основни задачи. Да изведе България на по-високо ниво на социално-икономическото развитие и да осигури очакваната по-голяма справедливост. Затова ние оспорваме част от оценките, които днес се дават. Те могат да бъдат обобщени в някои крайни становища. Едното на официалното отбелязване на годишнината под мотото 25 години свобода, изповядвано от десницата, от различни държавни представители, от хора, които до голяма степен са се облагодетелствали или са заели високи служебни позиции в тези години, не просто по време на прехода, а чрез тази политика в годините на прехода. И това мога да кажа, че се тиражира също като преобладаващо становище в медиите. Другата гледна точка е на хората, които вече са готови да отхвърлят всичко, и то може да бъде обобщено под лозунга «25 години стигат». Ние, разбира се, не искаме да зачеркнем нищо от това, което хората почувстваха и с което не искат да се разделят. Защото ние оценяваме, че се нуждаем от следпреходна политика, от промяна, която да реши както натрупаните проблеми, довели до прехода, така и дълбоките несправедливости и изоставането в самия преход. И мисля, че това е голямата задача, това е големият дълг и предизвикателство през БСП, която в годините на прехода, при всички критики и колебания, все пак имаше своята отличителна роля. Защото БСП има основна роля за мирния характер на прехода, за приемането на конституцията, която определя България като демократична, правова и социална държава, да бъде социален коректив на дясната политика, да бъде партия, която отстоява парламентаризма, републиканизма и най-последователно се придържа и към съвременното разбиране за демокрация, обаче схващана с комплекса от икономически, социални и политически възможности. Другото разбиране, според мен, не връща само към далечни десетилетия по-назад и далеч примитивизира оценката, освен, може би, ако българският държавен глава не се придържа към една максима на Чърчил, който казва, че успеха е преминаване от един неуспех към друг, но с ентусиазъм. Мисля, че ние трябва да бъдем достатъчно отговорни пред българските граждани, защото вече критично е намалял дела на тези, които приемат самата установена икономическа и политическа система. Затова именно ние трябва да предложим, и това е нашата амбиция и в конкретните ангажименти, за които говорим и не искам да ги резюмирам, така и в окончателното преодоляване на социал-либерализма и неговото ляво-компромисно изражение като социал-либерализъм в търсенето на тази модерна лява политика, социалистическа, от която имат нужда Европа, България и за която ние ще продължим да работим. Благодаря. Само две думи към това. Позицията на президента, използвайки едни крайни идеологически клишета, не спомага да се преодолява разделението в българските граждани. Опита за един конюнктурен прочит на историята и отвъд обективните факти, който Росен Плевнелиев прави, не спомага за преодоляване на големите разделителни линии, противоречия, за връщане на доверието в институциите в българските граждани. Така че употребата за идеологически, за политически нужди на историята никога не е довеждала до добър резултат.
Господин Мерджанов има думата, заповядайте. Благодаря. Уважаеми колеги, предварително искам да декларирам, че това, което ще изразя, не е плод на кресливо заяждане. Настойчив коментар по две теми. Първата е свързана с законодателната инициатива на политическа партия ГЕРБ. Ставаме свидетели отново на инициатива, свързана с пакет от промени в сектор сигурност. Искам само да напомня, че 41-то и 42-то Народно събрание стартираха по този начин, който съвсем не беше повод за гордост. Виждаме подобна инициатива и от господин Атанасов, който се готви да обединява двете разузнавания. Питам аз къде е въпросният консенсус, за който представителите на ГЕРБ тогава като опозиция в 42-то Народно събрание настояваха. Нееднократно ние като представители на БСП сме заемали позицията, че по тези въпроси, свързани с сектор сигурност, опарени от злощастния опит, и това го казвам съвършено съзнателно, трябва да търсим политическия консенсус. Това ли е разбирането на ГЕРБ след демонстрирането един месец на нов диалогичен стил, на нов манталитет в разговорите с останалите партньори? Очевидно е, че Цветанов и Цветановщината се съвръщат в МВР. Как иначе можем да си обясним непременно тези промени и завръщане на ГДБОВ в МВР от ДАНС, за дирекция миграция в отгранична полиция отново в МВР и, разбира се, назначението на главния секретар на Министерство на вътрешните работи. Тъй като представителите на ГЕРБ нееднократно са претендирали за мнението на нашите партньорски служби, искам само да напомня, че днес до всички медии има разпратено писмо на един от посланиците на водеща държава в Европейския съюз по този въпрос. Вторият въпрос е още по-интересен. Той е свързан с така нареченото тефтерче Златанов. Какво се случва, уважаеми колеги? При щафетното предаване на министерското кресло от единия до другия министър и двамата водещи и отговарящи за силовото ведомство не знаят какво се е случило. Господин Вучков тази сутрин не беше запознат и ние настойчиво отправяме своите въпроси. Как така се случи, та да изчезне едно от най-сериозните веществено доказателство по знаково дело, интересуващо българското общество? И Европа. И Европа, разбира се. Тези въпроси, пак искам да повторя, не са плод на кресливо заяждане, а търсене на настойчив отговор на всичко това, което представителите на ГЕРБ и реформаторското мнозинство заявяваха. И в крайна сметка, когато са в ситуация на реално управление, те продължават със същите подходи. Благодаря ви. Още два въпроса, понеже господин Мерджанов захвана законодателната тема, които бяха обсъдени на изпълнително бюро. Предстоящите промени в правилника за дейността на 43-то Народно събрание. При всичките недостатъци на 42-то Народно събрание, там бяха въведени неща, които направиха парламента по-достъпен, по-прозрачен, по-транспарентен, които дадаха възможност за един силен парламентарен контрол върху изпълнителната власт. При изработването на правилника ние ще бъдем категорични за запазване правата на опозицията, върху които се прави опит да се посегне с промени в правилника. Ще настояваме категорично да се запази достигнатото по отношение на парламентарния контрол върху изпълнителната власт, по отразяване на парламентарните заседания, включително заседанията на парламентарни комисии и тяхното директно излъчване. Ще бъдем достатъчно настойчиви да се запази постигнатото по отношение участието на неправителствените организации в работата на законодателния орган, най-вече в работата в комисии. Всякакви опити за ограничаване на тези възможности са връщане назад в парламентаризма, такъв какъвто е достижение на българската демокрация. И още един въпрос. Днес до края на деня или утре ще внесеме законопроект, с който намираме решение по отношение на бюджетния дефицит, така че той да не се превишава при осигуряването на средства
за попълване на фонда за гарантиране на влогове. Защото превишаването на бюджетния дефицит крие рискове. То дава твърде лош сигнал и по отношение на инвестициите в България, и по отношение на стабилността, и по отношение на това, че България е един дисциплиниран участник в механизма от Маастрихт. Тоест ние можем да спазваме един в рамките на 3% бюджетен дефицит. Смятаме, че едно такова решение е добро решение за България. Наблюдаваме и следим с интерес различните варианти, които се предлагат на публиката за актуализация на бюджета, като се тръгне от варианта Орешарски, мине се през варианта Близнашки и се стигне до последната трета версия на актуализацията. Ще бъдем изключително настойчиви за един сериозен факторен анализ, който да покаже кои са причините и кое налага актуализацията в тези размери извън обективните причини поради падналите приходи, които се дължат и на други обективни икономически причини. Благодаря. Традиционно първо заяви въпрос Илияна Беновска. Заповядайте, госпожо Беновска. Благодаря, госпожо Пашилева. Добър ден, господа. Беновска, К2. Тежка е царската корона, май, господин Миков. И ще почне отзад напред. А вие май сте единствената опозиция в парламента. И да внесете законопроекта за до 3% бюджетен дефицит от брутния вътрешен продукт. Нали някой друг ще ви подкрепи, но подсказвам, работодателите днес се изказаха в подкрепа на вашата теза. Така че как ще успеете да преодолеете това мнозинство по отношение на първия сблъсък, актуализация на бюджет 2014? Второ, много интересно впечатление ми направи анализа на господин Стоилов и си мисля, дали сте в състояние да направите един анализ как тези 25 години демокрация стига, ще цитирам господин Стоилов, се отрази... Демокрация? 25 години стигат. Няма демокрация в този момент. Добре. Тези 25 години стигат. Как се отразиха на БСП? Такъв анализ ще направите ли? И третият ми въпрос е, с нощи чух от Антон Кутев, до сегашния медиен секретар, че май вие, господин Ников, ще се занимавате с медиите. Това може би е хубава новина и веднага да ви задам един гаден въпрос. Като почнете вие да се занимавате с медиите, ще почнете ли и да отразявате критичните бележки от ваши членове и дори високопоставени активисти, както отразявате официозните изявления на вашите активисти? И вярно ли е, че не сте отговорил на Кирил Добрев защо изключвате, защо махате от изпълнителното бюро Дъбов, Евгений Узунов и Ангел Найденов, мисля, че беше въпрос към него. И ако е така, защо? И финал. До вечера готвите ли разправия лов на вещици с Георги Гергов в Пловдив, за да се отреже наистина опашката на гущера? Благодаря. Благодаря. Оценявам закачливата позиция на К2 и абстрактния интерес към конкретни въпроси, свързани с организационното функциониране на Българската социалистическа партия. Имал съм повод и друг път да кажа, че тези разговори, отношението ми по тях, аргументите ми по тях, предпочитам да ги споделям там, където им е мястото, а това е Националния съвет, Изпълнителното бюро, разбира се и Конгреса, областни, общински съвети и конференции. Що се отнася до промените в Изпълнителното бюро, мисля, че и устава дава отговор на този въпрос, защото така съм преценил. Вие започнахте с носенето на короната, ще си я нос. Що се отнася до актуализацията на бюджет 2014? Смятаме, че има възможности от резерва на управление банко да бъдат осигурени средства. Вариант номер едно.
за попълване и допълване на фонда за гарантиране на влогове. Там, по наша информация, има около 4 милиарда. Да, вече по-малко са необходими. Как се отразиха 25 години на Българската социалистическа партия, този анализ никога не е спиран. Той е бил предмет и на много широка вътрешно партийна дискусия, разбира се и на много голям медиен интерес. Често отразяването е справедливо, а много често и тенденциозно. Българската социалистическа партия ще продължи да анализира и конкретни свои практики, и разбира се грешки, слабости, и ще се опитаме да потърсим и добри практики от нашето участие във властта и в опозиция през тези 25 години за напред. Благодаря. Няма да отговарям аз директно за медиите. Аз отговарям за всички ресори в изпълнителното бюро и с другарите, с които са им възложени тези отговорности, работим тясно. Това същото се отнася и по отношение на работата с медиите, но така същото се отнася и за организационната работа, и за идеологическата. Такава е конструкцията. Такава е ситуацията. Аз не мисля, че през центъра има за функция да отразява мнението на един или друг социалист. През център има основна функция да отразява официалните позиции, които обикновено, необикновено, а винаги трябва да бъдат продукт на органите на Българската социалистическа партия. Медийният интерес към един или друг член на Българската социалистическа партия, от равните, по-равните и най-равните, е въпрос на ваша преценка. Не искаме да ви отнемаме възможността чрез една повишена работоспособност на прес-центъра в тази посок. Той, председател, отговори на моя въпрос до голяма степен, което ме улеснява, но само да ви цитирам още едни данни от представително проучване у нас, направено за 20-та годишна от прехода, когато можем да приемем, че в общи линии той е приключил, тъй като към този момент вече е трансформирана огромната част от държавната собственост. България вече е станала член на Европейския съюз и НАТО. Включително искам да подчертая и активната роля на БСП за приемането ни в Европейския съюз и включването на БСП в Социалистически интернационал и партията на европейските социалисти. Тогава 74% от анкетираните предпочитат силната икономика пред добрата демокрация, която е по-важна за 19%. Аз не ги противопоставям, но това според мен е сигнал за все по-голямото изостряне на икономическите и социалните проблеми и за намаляването на доверието към институциите, към самата политическа дейност. А що се отнася до това как се отразил прехода на БСП? Тежко, както се отрази на българския народ в огромната му част. Защото тези промени изискваха големи изпитания, защото в редица случаи те се разминаваха с очакванията на хората, защото БСП е единствената партия, която през целия този период остана първостепенна политическа сила. Било то на власт или в опозиция, мина през няколко управления, след които ние така имахме допълнителен отлив на подкрепа. Но както БСП беше единствената партия в Източна Европа, която спечели първите многопартийни избори, ние се надяваме БСП да бъде и партията, която не просто да продължи да бъде тази основна политическа, една от основните политически сили в България за напред, но да участва активно в формирането на цялата европейска лява социалистическа политика, да бъде адекватен отговор на проблемите, които днес терзаят българските граждани. И ги чух дори в устата на един 16 годишен младеж, който при този паралел на годините, в които той, виждате, че е живял времето само след 2000-та година и по-малко като съзнателен живот, казва: в днешното българско общество липсва съдружие, задружност. Ние обикновено го наричаме така по-купешки солидарност.
Тоест, това разкъсване на социалната тъкан, на неспособността на хората, които да се обединят около общо цели, които да видят изразени техните интереси, да видят по-категорично отстояване на български национални позиции и българските национални интереси, мисля, че е това, което се нуждаем, използвайки нашето участие в различните международни организации. Благодаря. Може ли да минем към въпросите на другите колеги? Ива Капкова, Вестник Сега. Моля ви по един въпрос, защото наистина нямаме много време. Ако всеки се зададе по три въпроса, ще откараме до 4 часа. Заповядай, Ива. Заповядай, Ива. Да има време за повече колеги да зададат въпроси, това е целта. Заповядайте, Ива. Ами, доста чакахме и ми се натрупаха въпросите. Казвам, че чакахме доста и се натрупват въпросите. Няма как да се огранича до един. Много ще съм бърза. Единият ми въпрос е как се ограничават правата на опозицията от новия правилник. Оплакахте се от това. Господин Мерджанов, да разбирам, че вие сте против проекта за ДАР, сливането на външно и военно разузнаване в едно. И въпросът ми е за този законопроект за бюджетния дефицит. Да уточните или малко по-конкретни да бъдете, господин Миков, тези 4 милиарда да ги вземем от резерва на БНБ е единият вариант да сме в рамките на дефицита. И кои са другите варианти? Просто да ни разкажете най-важното от проекта. Благодаря. Като го представяме, какво ще правим? Днес ще го представим. Ще видим, да ви днес и заповедайте. Само да отговоря, не съм казал, че ние сме против или за сливането. Повтарям, за нас е странно, че първата законодателна стъпка на оформилото се мнозинство е внасянето на пакет закони за сектор сигурност. Едно такова действие трябваше да бъде предшествано от задължителна дискусия, от задължително участие на експертната общност. Поне такива бяха претенциите на представителите на ГЕРБ. Господин Атанасов много добре знае колко е шекотлива тази тема, особено на фона на днешните размирени събития. Това задължително изисква и заседание на консултативния съвет при президента, защото сами по себе си тези промени са радикални. В този смисъл, ако ние действително искаме една обща национална позиция, си струва не, а е задължително да бъде направен солиден опит за сближаване на позиции на всички парламентарно представени политически сили. И пак искам да повторя. Това действие на господин Цветанов е по-скоро реваншизъм от първа степен. Нищо повече. Има далеч по-важни закони, които Народното събрание трябва да разгледа в следващите няколко седмици. Благодаря. За да бъда конкретен на госпожа Капкова, единият вариант е този, оттам. Това, което цитирахте. Втория вариант е да се търси ангажиране на ресурси от частните пенсионни фондове, които и без това в момента нямат особена доходност, които в този момент да се използват при едни нормални, добри условия за повишаване на капиталоемкостта на фонда за гарантиране на влоговете. Как очакваме да се ограничава чрез правилника правата на опозицията? Изключването на възможността за декларации от името на парламентарни групи по време на парламентарния контрол. Нещо, което 25 години, знаете, не се е случвало. Ние се отнасяме с разбиране към затрудненията, които се пораждат обективно от фрагментацията и 8-те парламентарни групи в Народното събрание. Но не бива да се ограничава времето за дискусии само с този технологичен аргумент. И втория голям въпрос, който трябва да се просведи в правилника, когато една управляваща коалиция от 4 партии плюс, защото видяхте, че имаше подкрепа включително от група, която не е заявила себе си като част от четвърната управляваща коалиция, къде отива баланса между управляващо мнозинство и опозиция? Само технологията
не може да бъде водеща, защото това може да доведе до ограничаване на възможностите на българските граждани, представлявани от опозицията, да не се чуе техния глас. Разбира се, ще бъдем упорити при обсъждането на правилника, ще представяме аргументи, но ще се отнасяме и с разбиране да се създаде един по-добър ред при тази сериозна фрагментация в Народното събрание. Но пак има един голям въпрос и той възниква при правилник. Кой е мнозинство и кой е опозиция? Защото правата на малцинствата, правата на опозицията, защитата им в парламентарните правила в цял свят и в демократична Европа са едни от водещите критерии. Сега, но ви не искате да изчерпаме с днешната пресконференция всичко, което можем да направим тази седмица и което предстои. Ще видите. Имате ли следващ въпрос? В дъното заповядайте, колега. Ани, на последния ред микрофона. Иван Иванов, България ОНР. Господин Миков, може ли да доразвиете тезата си за частните пенсионни фондове? В смисъл да стане ясно да не кажат от хората, че социалистите посягат на пенсиите на хората. Благодаря. Вижте, казах ви само, че има възможности за намиране на ресурси. И по този начин, тук не става въпрос социалистите да посягат. Тук става въпрос за създаване на условия за инвестиции от страна на тези фондове в помощ на фонда за гарантиране на влоговете. Едни вземания, които при всички случаи са осигурени и обезпечени от държавата. Така че превратното тълкуване винаги може да съществува, каквито и аргументи да има. Но аз смятам, че най-добрият вариант е от резерва на управление банково да се даде възможност за допълване на фонда до изплащане на гарантираните депозити. Ще видите законопроекта, ще видите мотивите и надявам се, че добросъвестно ще ги отразите в вашите медии. Останаха ли още въпроси? Благодаря ви.